хора, които искате да си изтеглите програма за снимане на игри или на други приложения, най-подходящата програма, която аз знам, е Mobizen. Тя снима без лимит и не ви трябва рут за телефона. И общо взето, това е програмата. Ако сте с телефон LG, теглите и Mobizen. И има един плагин, ето този, ако сте с LG. Ако сте с Huawei или някакъв друг телефон, просто си теглите Mobizen. Всъщност, ако сте с Samsung, има една програма Mobizen for Samsung. Тя, логото е същото. Просто го теглите и сте готови. Когато влезете в програмата, трябва да си напишете имейл и парола. Когато си ги напишете, натискате Record Screen. Излиза ви това нещо тук отстрани. И на място на това квадратче има една камерка, обаче в момента е квадратче, защото снимам в момента. Това е за снимки, второто, и това са настройките. Настройките трябва да си ги направите Quality на Max, тук резолюцията на Max. FPS трябва да го направите на No Limit, защото ако го направите на най-слабото, забива много. Това нещо, рекорд аудио, вие когато снимате и можете да говорите и се чува. Това последното е когато снимате, ви се виждат пръстите. Ето вижте както в момента ми се вижда бяло, там където натискам. Това е всичко. И след това ви казах, натискате тук на камерката и си започвате да снимате. И общо взето това е. До скоро!